Само го плата. Половина е тренировка, не объркваме нищо. Да не объркаме графика. Първо, виждате лично премиера дойде да не мотивира допълнително. Не знам дали знаете всички, но ако не беше лично неговата намеса преди 3 години, когато казаха, че правителството ще плати таксата от 5 милиона долара на Международната федерация, нямаше да имаме световно. Ако не бяха тези зали и тази зала обновената и новите зали, които се построиха в България, нямаше да имаме световно. С благодарности за помощта, въобще за нашия спорт и като цяло за спорта. Една топка с автографите на целия отбор. Айде, играем, бе! Пиеш отгоре. Скромни суенирчета. Добре, аз няма да ви бавя изобщо. Единственото, което вие сте си достатъчно мотивирани, като се напълнат залите, така че надали аз мога ви мотивирам или краля. Така че единственото, което искаме, имайте предвид, че ви гледат децата, младежите, девойките, ставате без да искате символи, пример за подражание и сте изключително важни. В момента 3 световни първенства правим едно време. Помните колко хваляха руснаците, че правят световно по футбол. Ние правим едно време световно по волейбол, световно по художествена гимнастика, световно по гребане. Свърши световното по парашутизъм и европейското по мотокрос. В рамките на 10 дни. Трябва да се стараем много. За да не знам, бил съм спортист, колко е важна концентрацията, махаме се, желаем и успех и ви гледат цяла България. Ние по-важно сме напред. Ще я гледаме 20 дена сега. Добре, да кажете първо тази ваша подкрепа за нашите волейболисти и толкова световни първенства. Ще продължава ли правителството да инвестира и в масовия спорт, включително и за гражданите? Първо започнахме с масовия спорт. Десетки, стотици игрища, физкултурни салони. И тогава знаете, че заварихме България без спортни зали. Имаше една във Варна, която вие имахте честа да я видите в какво състояние беше. Вместо да се подпира на колоните, тя висеше в въздуха и имаше 9 метра отдолу вода. Господ ни е спасил да не се срути да изгинат хиляди хора. Помните, Варна, ето тази зала, която сега колегите казват, че е най-красивата зала. Не само в България. Така че инвестираха се много пари, много, дето се вика, воля трябваше да се полага. Като започнахме в София Арена Армеец, фестивална да ремонтираме, Русе, Пловдив, Стара Загора, Шумен, Ботевград, Сливница, Свиленград, Стара Загора. Аз съм ги откривал всичките, от А до Я. Защото е хубаво да седнеш и да гледаш. И това е прекрасно за зрителите. Но за да се стигне до тук, са години наред строителство, ремонти, спортни деятели, които да се преборят. Световните първенства да са тук. 3 в момента провеждат. По волейбол, художествена гимнастика и по гребане. Едновременно. Шефовете на световните федерации. Цял свят е елита в тези спортове тук. На Олимпийския комитет. На Олимпийския комитет. И пак няма да кажат една добра дума. Както виждате, изцяло за 2 минути само да кажем на волейболистите и на треньори им, и на спортните деятели, че тези пари, само таксата е 10 милиона. Над 350 милиона са за зали. Са важни да мотивират децата, юношите, девойките да ги гледат. Примерно Руси и Пловдив си го харесват жените по волейбол, но края ще ви каже, Варна, София, мъжете и виждате колко мачове. Франция и кой беха в Русе? Бразилия. Франция и Бразилия в Русе. Тогава русенската публика ще има този шанс да дойдат в къщи да ги гледаш. Те не са само мачовете на България.
Помните в Русия, като беше световното футбол, колко инвестирали, колко хвалба беше. Ние правиме 3 едновременно. По другия масов спорт след футбола, разбира се, цар футбол, волейбол. А може ли спортсменството и този дух да се пренесе и на полето на политиката? На вас помага ли ви спорта в това и може ли да Както виждате, отношение? мен не сте ме чули за никой да кажа нищо. Само срещу нас се говори всеки ден и то по най-жлъчен и язвителен начин, а в същото време много интересно това, което правиме, нали, да го докоснеш, ако може. Господин премиер, може ли 3 въпроса? Не. Кажи Красен. Един поне. Кажи Красен. По принцип политиката ни ще бъде в следващите години да продължим с домакинствата на силните традиционни за България спортове. Основно искаме да спечелиме квалификации за Олимпийските игри. Това ще ни помогне нашите силни атлети да могат да се реализират по-добре, спечелим повече квоти. За да успеем обаче там, трябва да сме направили отлични европейски и световни първенства най-вече, така че това е... Тези домакинства са част от една дългосрочна стратегия. Нали? Не е само желанието да нашите силни атлети да играят пред родна публика, но това е една дългосрочна стратегия, за да може да успеем да пратим повече хора на Олимпийските игри. Нали? Така че ще имаме голямото желание да вземем олимпийски квалификации по бокс, борба, волейбол. Това са спортовете, от които за баскетбол говорим вече за група от Европейското първенство. Договорили сме се вече домакинство на жените, които се представят великолепно, женския волейболен отбор. Трябва да ги подкрепиме. 2021 година ще вземем една от групите на основна група и полуфинална група в България. Най-вероятно момичета сами се избраха Русе и Пловдив. И сами виждате, че с толкова зали вече даваме по-голям избор на българските граждани, на отборите да се изберат къде да се състезават. Географията се разширява на спорта, възможността българските деца да гледат идолите си става все по-голяма, защото не може един отбор да играе в 6 града едновременно, но мъже, жени, баскетбол, волейбол, това са фундаментални отбори, които печелят любовта на хората, могат да запалят страшно много деца. А и Варненци си заслужава да им оставяме тук. София, Варна Пловдив, си е волейболната столица. Така, че София и Пловдив нямаха спортни зали. Да им напомня на колегите. Нямаше нито една спортна зала. Фестивална бяха, тя беше се срутила, а универсиада приватизира. Така са София. Това беше София и Пловдив и така нататък. А на Варна щеше да падне всеки миг. На Варна ще се срине. Така че да не говорим за Варна. Защото Варна пое пари, за да се ремонтира, колкото една нова да бехме направили. Горе-долу, не горе-долу. Точно толкова. Защото беше избушена зала. Във всяко едно отношение. Така че за Варна не ми говори. Да я има тази зала и да има това тук, благодарение на... Явно, че спортният министър остава. Ще има ли други промени в правителството? Когато има, ще ви кажа. Но ще има. Аз мисля, че той не може да смогне да открива световни първенства. Така че какво да кажа? ремонтирани обекти. Кои са ресорите, които изостават според вас? Това не е тема на днешния разговор. Преодоляхте ли вътрешната и външната съпротива от ГЕРБ и от коалиционните ви? Никога не е имало така. Това, че някой си казва човек мнението и в една такава коалиция всеки има мнение. И е прав за себе си. Но Волен Сидеров каза, че подозира вътрешен разговор. Всеки, виждате как синхронизирано се говори от няколко места, примерно от БСП и президентство. Едновременно. По една и съща тема, ние и същи думи. Беше предложено от БСП. Естествено, така че това е чул Волен или това е мисли, това е казал. А вътре в самата партия срещу вас има ли някакво недоволство заради сменените министри от ГЕРБ? Първо на мен ми е най-мъчно, че ги сменя. Защото аз съм ги отгледал от деца в партията. И Московски, и Нанков. Прекрасни отношения. Но такава е ситуацията. Очаквате Ние ли не сме изненади БСП. при гласуването? Моля? Очаквате ли изненади при гласуването? Изненади може да има, само ако аз искам. Да има изненади. А виждате ли какви промени се готвят в здравното осигуряване като втори стълб, като допълнителни вноски? Много месеци се работи върху това и не считам, че тук, когато днеска темата е спорт и нова математическа гимназия в Бургас и залата, която ще поеме европейското първенство по лека атлетика, защото, пак казвам, като видите готова, е лесно. Но всеки строителен етап има огромни проблеми, всяко едно такова строителство. А сега трябва да карате един метален покрив огромен, да го насъдат отгоре.
Премиер, казахте при ремонта на зала Конгрес да започне, че ще дойдем на матч тук в залата, след като свърши ремонта. Може ли да ви очакваме поне на един матч на националите ни? Със сигурност няма да дойде, защото това не е най-важно. За нас е важно да ви направим залите, да платиме таксите, да осигуриме на волейболистите необходимото или на гимнастичките и на всички останали. Има кой си ходи на матчове. Хиляди и ги гледат. Така че Това дава трябва да самочувствие. работим. Това дава самочувствие на играчите. Разбира се, и затова дойдох да им кажа не, че аз ще им дам самочувствието, а че децата ги гледат. Народа ги гледа и всяко. Само успехи. Да мачкат така и виж това реклами имат, гледах с нощи. И колко сте зли. Ма много е висок и е страшен. Вито си и страшен, но погледни ръката. Не са. А по отношение на стадион Спартак да кажете, след като парите са на лице, все пак и града си върнеци, да. Кога очаквате вие лично? Даже вчера си гледах и много се радвах на Словения и Норвегия. И ако продължат така и се класират, аз мисля, че до година може едно кокетно ново стадионче да им направим. Ама да е така, първо като волейболистите, знаете, да зарадват народа, да има къде да има желаещи да ходят. И сега много бих се радвал да станат първи група. Могат да го направят, играят много сърцата и футболистите. И мисля, че 100 милиона могат да се отделят за един нов стадион да им направим, но да има защо. Изцяло футболен стадион говорим. Да. Не. Васил Левски. Той Васил Левски не го правиха за толкова пари ремонт. Вие забравяте, много забравяте. Нали го избушиха, откраднаха парите, не му направиха ни козирка, ни зали, нищо протечен. Правихме на ново ремонт. Не помните ли? Това са едни десни пък, които приказват много. За леката атлетика. Не помниш ли? Като помниш, кажи. Те го обраха, обкрадаха. Кой си силен. Десните са си десни. Има ли планове за реформа в държавната администрация и увеличение на заплатите от 1 януари? Първо исках утре да го съобща, защото с финансовия министър работихме доста тези дни и мисля, че от 1 януари с 10% могат да дигнем заплатите на целия бюджетен сектор, който ще повече и всички останали. Защото така на парче 150 милиона за полицаи, 100 за военни, за съдебна охрана, за учители, и тук там остават някои сектори, които все едно пък не са важни. Обществените медии, например. Обществените медии. Да. Те влизат в тях. Диди разбира. Така че, ако живот и здраве, утре това ще го говорим на Министерски съвет, но разчетите ни го позволяват и от 1 януари ще го направим. Значи добро изпълнението на бюджета. Няма ли комунисти на власт? Тогава са дефицитите започват. Не помните ли на колко взехме бюджет? 3,7. Дефицит. Сам бюджет не излиша. Не помните? Помням всичко. Помнете бе. Нещо друго да го каже премиера. Да са ми живи и здрави, тук да идват, да гледат волейбол, да гледат художествена гимнастика, да се радват на направеното. Ама чакала, президента каза, че няма условия за предсрочни избори, но пък всички чакали промяна. И аз искам промяна непрекъснато. И ние знаем, че няма президентски избори, но чакаме да дойдат. Оставите ги президенти да си мерят рейтингите. Вие ще сте кандидат ли? Глупост. Добре, да го запишем. Да вършим, виждате, нечовешка работа и отговорност имат върху мен и въобще върху управляващите. Така че пожелавам и действително, защото той казва, сега не е момента за избори, но ако дойде една нова партия, те не могат, нали? Всичките не могат. Обърнете внимание на нюанс. Тези всичките сега не могат, но ако има една нова партия, това вече е друго. Чакаме. Колко ще е друго, колко да Бареков партията, толкова ще е друго и тая. Доста, че е слабен.